Здравейте всички хора от YouTube. Това ще бъде едно информативно клипче. Тук с мен е Style Gameplay BG. Таки само, че фалшивия. Не, другия е Style Play. Да, това ще бъде информативно клипче, че аз почвам да снимам. Каналът ми е Бобо Янчев. И това е... Сега ще го разведем тук е един сървър. Който няма никой освен нас. Да, не е наш сървър, от сега казвам. Само да се оправя. Аз ще стоя преди броня. Добре. Не, Само да се оправя това. Его. Да, това е един сървър, Simplecraft се казва. И да, дано ви е харесал това информативно клипче. Аз почвам да снимам и се абонирайте за мен и за него. Да, най-вече мен. Сега. Айде. Чао.